Знаете ли, че след бунта на Спартак по заповед на Крас, 6000 бунтовници са били разпънати на кръст, а телата им са оставени като зловеща ограда по целия път Вия Апия? Това не е било просто наказание, а послание към всички роби. Както свидетелства историкът Апиан, за да може всеки да види и да се ужаси. Именно този страх кара Рим да избягва да взима роби от Тракия. Това се подкрепя и от археологическите данни, които показват, че в нашите земи от този период няма голямо римско присъствие. И тук се крие най-дълбоката връзка. Защото Орфей и Спартак са рожба на една и съща земя, на една и съща култура. Единият ни завеща духовната свобода. Другият ни показа как да я защитим с меч в ръка. И двамата са еманация на хилядолетната жажда за свобода на един народ. Но дали това е всичко? Дали траките са ни оставили само духовна сила? Или най-големите им тайни все още са скрити в земите ни?